natureza tá. Não, mamãe, Bombona, balona, capacito, няма да слагаш капачето. Няма да слагаш капачето, ма нямам. Папаците, папаците няма да ти дам капати. Пусни камерата ти. Стана пихтия всичко. Я снимай, тати. Я снимай. Дай си тук ръката и снимай, тати. Мушни си тук ръката. Я снимай, тати. Ей, тук гледай. Виж тук, да. Виж къде е тати. Тук, тук. Сложи си окото вътре. Е, така. Тати ли това? Е, тук е тати. Тук вътре. Е, погледни вътре. Тати ли е там? Ето тати ма, ето вътре. Е, гледай тук. Виж тук, виж. Виж вътре. Добре, що казваш? Добре. Ся, ся. Ето тук по средата, забравяй. Трябва да кажа, ти си 48 кг и продължаваш 48 кг, аз съм 116 в момента. В момента не пречи нищо. В момента не пречи, да ми слушай. Да му тостия, удари локал. Да те ли бойна стойка? Долу брадата. Не, не, не. Малко така. Само главата долу. Дай ми ляв. Да, дай. Завърти я малко. Да, ляв. Ляв, где се ляво пише? Где се ляво пише? Точно така, да. Дай още един път. Браво, е така. Малко ти завъртиш така. Да. Пуплеш и завъртваш. Браво, браво. Трябва да бъдеш. Хора! Трябва да бъдеш в залата. Да? Малко да се обича малко. Да, добре. Кът тръгнеш... А това си така, така го правиш? Еми... Дай ги ти. Имаш да ги оставим да. Вече. Еми тръгваш срещу мене. Да. Тръгни. И да минава. После тръгва пак. Пак да минава. Нататък. Той не може. И после така правиш. Трябва да дойде да те науча. Аплодисменти, шефе, никой не е държал толкова време прав срещу този човек.